Вземи уста ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти за любовта ти, която показваш. Взаимоотношения. На ниво взаимоотношение то има любов спрямо другите хора. Тоест, много хора, както казах, вярват, че ако говорят на езици, ако проповядват, ако изцеряват, те са водени от Светия Дух. Но това не е задължително да е така. Има много хора, които изцеряват, които проповядват, и то много хубаво, но далеч не са водени от Светия Дух. Според апостол Павел има някои други неща, които са много по-важни, които са белег за това кой човек е посветен на Бога, кой е истински християнин и кой е истински воден от Бога човек. Че в църквите ни много, но времето, в което съм бил служител, то е няколко годинки, такива около 7, да, нещо такова. Та в това време аз не можах да видя истинското проявление на стиховете, които ще разгледаме сега малко по-дълбоко с вас. Но в крайна сметка в рамките на този час ние трябва да си отговорим в края на темата на кого служим. На духа или на плътта. Тъкмо някои от тези ситуации сега Павел ще разгледа и започваме вече в същина това, върху което ще говорим. 26 стих на 5 глава казва, когато Павел казва, нали, да живеем по духа, а не по плътта, и сега ще покаже какво означава да живееш по духа, а не по плътта. Той казва да не ставаме щеславни, да не се дразним един друг и да не си завиждаме един на друг. Това е един изключителен текст, защото той показва, че нашето поведение спрямо другите хора зависи от мнението, което имаме за самите нас. Тоест, когато ние сме така наречените в текста щеславни, сега ще обясня и какво означава тази дума, ние започваме да се дразним един друг и започваме да си завиждаме един на друг. Думата щеславни не е много популярна, така като дума, която се използва, затова ще се опитам да я обясня, но през гръцкия текст. Думата на гръцки в оригиналния език е кендоксус, което означава, преносно преведено, човек, който има несъстоятелно, човек, който има суетно или още човек, който има фалшиво изградено мнение за себе си. Тоест, това е един човек, който се взима за нещо повече от всички останали, превъзнася се, нали, има много така заблудено самочувствие за себе си. Това е човек, който храни илюзия за себе си и просто е изпълнен със суетност. Интересното е, че думите, които четем в момента в текста, Павел ги пише на вярващи хора, а не на невярващи. С тези думи той назидава църква, а не евангелизира новоповярвали. С което индиректно апостол Павел казва, че щеславието го има в църквата в Галатия. Аз смятам, че не само там, а общо взето в християнството като цяло. Когато сме щеславни или себелюбиви, защото така още може да бъде преведена тази дума, отношенията ни с другите хора се развалят заради високата самооценка, която имаме за самите нас, а ниската, която даваме за хората отсреща. И наистина, ако се замислим, ще видим, че отношенията ни с другите хора много често се развалят. Точно поради тази суетност. Щеславието винаги е било едно от най-разпространените неща в света. И те трябва да си останат в света, те не трябва да идват в църквата. Но с огромно съжаление ще ги виждаме много често в църквата. Изразяват се последния начин. Има сестри, има братя, има хора, а може би и самите ние. Мислим се за по-мъдри от всички останали, по-знаещи, по-можещи, по-способни. Щеславието може да го видите на църковни избори. Няма да забравя времето, в което бях все още проповедник на една църква и една сестра искаше да ни нашамари, мен и пастор Димитър Димитров, който сега е пастор в Монтана.
Искаше да ни нашамари, защото тя не беше поставена на длъжност. Обвини, че сме се наговорили против нея. Нямаше нищо такова. Защо този е поставен касиер, а не аз? Нали, не знам защо. Но обикновено хората имат щеславието не само в света, но за съжаление и в църквата. Аз дадох такъв пример, вие може да се сетите за много други такива. Това е една отрова, която като навлезе в църквата ни е бедна фантазията, докъде може да достигне тя. И Павел го казва на църквата в Галатия, вярвам, че го казва и на нас. Затова апостол Павел предупреждава онези, които вярваме, че сме Божий народ, които вярваме, че сме водени от Светия Дух, да внимаваме с щеславието, което може да го има най-вече в самите нас и после, възможно и в другите. Там, където хората са водени от Божия Дух, има ново отношение помежду си. Там, където преди в света сме били щеславни, надменни, пълни с завист, сега ставаме кротки, смирени, търпеливи. Ето това е преобразяването със Светия Дух. Ето това е кръщението със Светия Дух. Защото ти мога да говориш много езици, а отношението да остане като на Луцифер. С щеславие, което е за себе си търса Божията слава. Това са хората, които не се предизвикват към съперничество в църквата, към гняв, към завист, а издигат другите пред себе си. Това може да се види в служенето на Христос. Може да се види и в служенето на апостолите, макар не в началото. В началото имаме точно това щеславие. Заповядай тия да седнат отдясно, отляво, той ще е по-голям, ония ще е по-голям, нямаше го това. И затова Исус ще каже, той, който иска да е по-голям, сега ще бъде слуга. Тоест той коригира точно това в взаимоотношенията и на апостолите в началото, докато влезат в релси и те. Христос дава вечни дарове на всички нас хората. И понеже даровете са негови, ние нямаме право да възприемаме хвала за дарове, които не са наши. Те са негови и съответно са за негова прослава. Текста продължава и казва да не се дразним един друг и да не си завиждаме един на друг. Възможно моя превод е малко по-различен. Ако някой иска да сподели неговия превод, няма проблем. Според апостол Павел обаче, когато сме щеславни, аз гледам страни, защото ви преместих на лаптопа, да знаете, то да не се чуете, защото така. Според апостол Павел, когато сме щеславни, ние сме склонни да се дразним един друг и да си завиждаме един на друг. Тук има една много интересна гръцка дума. Тя е прокалео в оригиналния език. Тя е с езика на богословието, се нарича хапакс легомена. Хапакс легомена е дума, която означава, че има само един път в цялото свещено писание или само един път в Новия завет, или пък най-много 2 пъти в свещеното писание. Тоест това е дума, за която не знаем кой знае колко много. Тежка дума. В този текст апостол Павел използва точно този гръцки глагол, наречен прокалео. Както казах, тя е единствена и в Новия завет и е преведена в нашия текст като да не се дразним един друг, да не се дразним. Но всъщност прокалео, имайки предвид текста на Септуагинтата, не знам колко от вас са запознати с него, Септуагинтата е превод на Стария завет от еврейски на гръцки. И там поведението на Голият е описано като прокалео. Същата дума, за която апостол Павел казва да се пазим в нашата църква. С други думи, да преведа това, или по-скоро да го изтълкувам, Павел казва, че е възможно в църквата да има хора, които се държат като Голият. Какво правеше Голият? Голият предизвикваше всички да се състезават с него, защото той имаше самочувствието, вярата, убеждението, че той е над всички останали и може да ги размаже. Точно това е думата в гръцкия текст на Септуагинта, която е използвана за Голият, и апостол Павел я използва точно тук в този текст. Тоест Павел подсказва, че е възможно да има хора, които са толкова сигурни в своето превъзходство над другите в църквата, че искат да ги предизвикат, да ги подразнят, за да могат да демонстрират пред всички
своето положение, ако щете, своите познания, ако щете, своите дарби, ако щете. Често пъти ние предизвикваме хората да спорят с нас, за да имаме възможност да демонстрираме своето превъзходство. Знаеме, че знаеме по-добре писанието от дадена организация, църква, братя, сестри и понякога провокираме умишлено, целенасочено, за да демонстрираме, за да покажем, което не винаги е най-правилното. Тук апостол Павел казва: братя мои, не дейте така. Ние не трябва да бъдем такива. Ако наистина сме хора водени от Светия Дух, ние трябва да бъдем различни от Голиат. Ние трябва да бъдем различни от щеславието в света. Текста продължава и казва: да не си завиждаме един на друг. Аз питам, възможно ли е това? Възможно ли ние, които сме адвентисти, истинската Божия църква, най-великите, възможно ли е в църквата ние да си завиждаме? Истината е, че това, което пише апостол Павел, е вярно и той не го пише просто хей така. Хората си завиждаме, като ревнуваме, сега внимавайте, за дарбите и постиженията на другите. Нашите подбуди са свързани или с себе подценяване, аз се принизявам, имам много ниска оценка за себе си, или с чувството ни на превъзходство. И сега ще обясня. Ако смятаме, че сме нещо повече от другите, ние просто ги предизвикваме като Голиат. Защото искаме те да знаят, те да чувстват осезаемо нашето превъзходство над тях. От друга страна, ако смятаме, че другите са нещо повече от нас, поне не мога го достигнеш, започваш да му завиждаш. Това са вариантите. И в двата случая обаче нашето отношение се дължи на така нареченото в текста кендоксос, щеславие. Кендоксос, думата докса на гръцки е слава и светлина. Тоест, това са хора, които искат слава, ама като не могат да я получат, понеже нямат капацитета, примерно, да достигнат някой друг, обикновено само мога му завиждаш отстрани и да кориш там някакви планове задкулисни и толкова. Имаме толкова фантастично мнение за себе си понякога, че не можем да търпим съперници. Затова търсиме начин да ги елиминираме. Това може да се види на всички нива в църквата. От приятелите на истината, през миряните и, за съжаление, дори и до пасторското тяло. Съвсем различно обаче е любовта на духа, за която говори Павел в по-горните стихове. Вие може да си ги погледнете така чисто визуално. Павел иска да каже на галатяните, че хората, водени от Светия Дух, се опитват да подчинят тази суетност. Тези хора не мислят, че са нещо повече от... Извинявайте, просто аз леко настивам. Тези хора не мислят, че са нещо повече от това, което трябва да бъдат. Водените от Светия Дух хора са хора, които мислят въздържано, себеобуздано. Сега забележете, Светия Дух е отворил очите им първо за техните собствени грешки, недостатъци, тайни или не толкова тайни грехове, и от друга страна е отворил очите им, за да виждат значимостта на хората отсреща. Обикновено ние като християни си отваряме очите за грешките на другите, а пропускаме да погледнем към себе си. Исус ще го каже с метафората за гредата и съчицата. Така. Божия народ обаче трябва да има отворени очи за греха първо към себе си, да достигаш до себепознание, до това да стигнеш до убеждението за своята собствена греховност, и от друга страна да са ти отворени очите за значимостта и стойността на човека отсреща. В заключение на това става ясно, че истинските християни се ръководят, сега забележете, не от съперничество, а от служене. Човекът, който е воден от Светия Дух, е човек, който иска да служи, който иска да помогне другия да бъде добре, иска да помогне другия да се развие. Той иска да облегчава нуждите на другия. Правилното отношение към хората е не аз съм по-добър от теб и сега ще ти покажа, нито ти си по-добър от мен и това ме възмущава,
А правилното отношение към хората е това да осъзнаем, че този човек отсреща е ценен в очите на Бога, че той е създаден по негов образ и негово подобие и е привилегия за нас да служим, да слугуваме на човека отсреща. Общия принцип на всичко, което говоря, Павел го е дал в 6 глава, вече навлизаме 2 стих. Като казвам навлизаме, не означава, че сега почваме. Нали? Да не би някой да помисли, че тепърва започваме. Но ще пропусна 1 стих и ще отида след малко на него, защото той е ключов, както и 2, но първо ще наблегна на 2. Та общия принцип ни е даден в Галатяни 6 глава, 2 стих, където пише: един на друг си носете теготите и така изпълнявайте Христовия закон. Христос Исус, нашият Господ, ни призовава да разглеждаме, сега забележете, моля чуйте това, проблемите на другия сякаш са наши собствени. Думата, преведена като тегота в гръцкия текст, е барос. Буквално преведена, думата барос означава трудност, тежест или скръб. Преносно преведена обаче в Стария завет, пак през Септуагинта, това не е хапак с легомена, обясних по-горе какво означава хапак с легомена, тази дума не е такава. Това е дума, която е използвана в Стария завет, за да се опише един човек, който цял ден е работил на нивата, на слънцето, на пека в Израел, обработвал е земята, почвата, копал е и вечерта се прибира в такова състояние. Смазан, изморен, изтощен. Точно това е думата, която апостол Павел използва в 6 глава 2 стих. Един на друг теготите. Думата тегота означава точно това. Един човек, който е смазан, който има проблеми, който е изморен, който е отруден, който... Не. Тук в този текст е залегнало и онова златно правило в 7.12 на Матей, в което Исус казва, че това, което искате на вас да правят, това правете и вие. Тоест Исус казва, че проблемите на другия са и наши собствени проблеми. Те не са просто негови. Ами да се оправя. Нали, този проблем, братко, ще се моля за тебе и толкова. Не. Отношението на Божия човек, нози, който е подсветил живот си на Христос, той, който е воден от Светия Дух, който ходи по духа, не по плътта, разглежда проблема на човека отсреща, като че е негов собствен. Във времето, в което учих богословие, работех с едно уникално момиче, казва се Анна. Мисля, че Стефчо я познава. Анна е уникален човек, много добър богослов. И един път тя трябваше да отиде в един квартал на София, наречен Бутонец, и тя обикаляше много често местността заедно с мен, обаче в онзи момент беше сама и ми разказа една случка, докато си чака автобуса на спирката, вижда една жена, която сяда до нея, не се познават, не си говорят. Жената почнала да плаче и Ана стои до нея и тя плаче с нея. И каза: поплакахме си заедно двете, прегърнахме се и си отидохме. Не знам какъв човек трябва да си, за наистина да преживяваш ето това, проблемите на другите, мъката на другите или радостта на другите, да я споделяш. Не само трудните моменти, които са тъжни, но пък и тия хубавите моменти. Нали? Един на друг си носете трудностите и скърбите. Това казва апостол Павел. Интересно е, че не всеки човек обаче може да направи това. Това е възможно само за хората, които са водени от духа. Павел го изяснил в по-горните стихове. Така че когато видите човек, който или християнин, който е готов първо да отсъди, първо да смаже човека, вместо да потърси начин да сподели теготата му, трудностите му, да му помогне да излезе от ситуацията, не се чудете защо е такъв този човек. Той просто има все още какво да учи. Все още не е достигнал тази духовност, за която ще четем в 1 стих след малко. Също така е интересно и това, което стои зад заповедта на апостол Павел. А именно, това е между редовете.
че всички имаме трудности, тегоби, скърби и Бог няма намерението ние да ги носиме сами. Факт е, че много хора цитират текстове от сорта на "Възложи товара си на Господа", Исус, където каза: "Елате при мен всички отрудени, обременени", и със сигурност Бог може да се справи и самостоятелно, без да се налага да споделяш трудността си, теготата си на човек. Но много често Господ го прави и чрез хора. Много често се случва. Само секунда. Така. Иска ли някой да каже нещо, или така ми се струва на мене, че Стефчо напира да каже нещо? Добре. Чрез това носене на бремето, чрез това взаимоотношение, проблема на Стефчо да е мой проблем, Господ казва: така изпълнявате Христовия закон в края на стиха. Много често в нашето съзнание изпълняване на Божия закон е свързано с събота. Влиза в 5 часа, излиза в 5. Не лъжи, не кради, не прелюбодействай, не пожелавай и всичко останало. И това е важно. Но не по-малко важно е да се запази основата на закона, която е точно тази. Затова Павел ще каже, че така изпълняваме Божия закон. Когато имаме взаимоотношение, отношение на любов, на братски и сестрински взаимоотношения, на грижа, на съчувствие. Сега, апостол Павел, когато говори за закона тук в гръцкия текст, е трудно да се каже кой точно закон има предвид, когато казва: и така изпълнявайте Христовия закон. Може би Павел е имал предвид тук юдеите, юдаистите, които са се опитвали да обременят галатяните с спазването на закона като условие да бъдат приети, да бъдат спасени от Бога. Така че Павел в действителност им казва, че вместо да налагат закона като бреме на другите, като тегота на другите, би трябвало вместо това да вдигат бремето на хората, проблемите им, да се грижат за себе си, един за друг, и по този начин да изпълняват Христовия закон. Тоест Павел казва, вместо да се съдите и да си налагате правила и закони, които нито на вас ще са полезни, нито на другите и само ще ви скъсат живота, вместо това по-добре се насърчавайте върху това да носите трудностите си, проблемите си един спрямо друг. Така изпълнявайте Христовия закон. Сега ще пропусна някои от нещата, за да не ви отекчавам, защото не знам колко време говоря вече. Но за да приключа тази част от дебата, или от това по-скоро, което искам да споделя, защото това все още не е дебат, 3 израза са ключови. Да обичаш ближния си, един други му теготите си носете и изпълнявайте Христовия закон. 3 неща в текста. Тези 3 са абсолютно равностойни. Да обичаш, да носиш товарите си един други го и да изпълняваш Христовия закон. Това показва, че ако се любим един друг, както Христос ни възлюби, можем да не стигнем до някой героичен подвиг, но със сигурност можем да достигнем до едно, както казва апостол Матей, до съвършенството, което Господ търси. Това съвършенство не е състояние на безгрешност. Това съвършенство е един такъв човек, за какъвто апостол Павел говори, цялостен християнин, завършен християнин. И да се ориентираме към края с последния стих, а той е стих 1. И апостол Павел ще каже: братя, даже ако падне човек в някое прегрешение, вие духовните поправяйте такъв. Сега вижте как да го поправят. С кротък дух. Но на всеки казвам, да не би някой да си повярва. Пази себе си, да не би и ти да бъдеш изкушен. Павел дава един такъв конкретен пример в 1 стих. Какво означава да носиш товарите, скръбта, теготата на другия? Първо, този текст ни казва какво да направим. Второ, кой да го направи?
Трето, как да се направи? Какво да направим? Това го има като отговори в първи стих, ако го четете докато говоря. Какво да направим? Кой да го направи? Как да се направи? Първата дума в гръцкия текст на 6 глава, първи стих е аделфой. Аделфой означава това, което и на български е преведено като братя. Много богослови в тази дума, в 6 глава, първи стих, откриват един огромен принцип. Защото в 6 глава се започва така, финала на главата е пак с братя в гръцкия текст. Българския не знам дали беше така. Те казват, че апостол Павел печели сърцата на църквата, когато започва по този начин, обръщайки се по този начин към тях, но и това е един отговор на един въпрос, който беше поставен още в книга Битие. Пазач ли съм аз на брат си? Ако човек е твой брат, отговорът е да, ти си негов пазач. Мой дълг е да се грижа за тебе с любов, с заинтересованост за твоето благополучие. Не както Каин казва, нали, пазач ли съм аз на брат ми? Апостол Павел казва, да, такъв си. Трябва да се грижиш за него, трябва да го пазиш, доколкото е възможно, разбира се. Братя, даже ако падне човек в някое прегрешение. Гръцката фраза тук е en kain proambano. Нали, не е важно да я запомните, просто да споделям за онези, които може би знаят гръцки. En kai proambano. И тя може да се преведе без проблем последния начин. Дори ако бъде хванат човек в самото дело на прегрешение. Вижте си текста. Спокойно мога да преведа текста по този начин, защото думите означават това. Дори ако бъде хванат човек в самото дело на прегрешение. Пример за това е Йоан 8 глава. Работейката, която е хваната. Дори ако бъде хванат човек в самото прегрешение. Сега, за какво точно прегрешение тук апостол Павел не казва, но да представете си което и да е. Прегрешение, в което ти вече го хващаш, дали ще е нарушаване на събота, дали ще го хванеш системно лъжене или в каквото и да е. Какво трябва да направиш? И кой трябва да го направи? Кой трябва да го направи според текста? Текста казва, вие духовните. Той не го казва на всеки. Той има една конкретна, така наречената таргет група, една определена група от хора, които трябва да го направят. Вие духовните. Думата за духовни означава зрели хора. Хора с богат духовен опит. Тия християни той ще ги опише малко по-късно в 1 Коринтияни 2 глава, които той вече е започнал да описва в 5 глава на Галатяни. Духовните християни, за които говори, всъщност са хора, които ходят по духа. Хора, които са водени от Светия Дух. Така. Но защо духовните? Защо апостол Павел се обръща към духовните? Така, ако хванете някой в прегрешение, вие духовните. Защо те? Защото само духовният християнин е в състояние да се заеме с възстановяването на ранения, с възстановяването на болния и то по духовен начин. Не по отсъдителен, не по критикарски, не ако той е тръгнал да пада, ти да му подадеш лопат и да му кажеш, чакай ти помогна да изкопаваме дупката по-лесно да ти да паднеш в нея. Това е човек, който няма да го настъпи за шията и да каже, сега Господ ще те накаже и ти трябва да го изтърпиш, прав е Господ. И дързай. Нали? Специално служителите на Словото трябва да имаме това предвид, за да не забравяме и бащинското отношение, което апостол Павел изисква тук, от онези, които имат отговорност за душите, а именно духовните. Тук, разбира се, и хората, които се занимават с проповядване, проповедниците, разбира се, че трябва да изобличават, разбира се, че трябва да порицават, но трябва да бъде направено по духовен начин, с съчувствие, с разбиране, с грижа за човека, стига той да изживее покаяние, да му се помогне да преживее това покаяние. Ние трябва да направим всичко възможно, за да му помогнем да се, забележете, изправи и възстанови. А не е толкова важна дисциплината и изключването.
Защото то е лесно и после ще го посещаваме и братко върни се, сестро върни се и после много трудно. Не казвам, че не бива да има дисциплина, не ме разбирайте погрешно. Не казвам, че не бива да се стига до изключване. Не казвам това. Но казвам, че много често се прибягва първо към това. Особено в една от църквите, в които и Стефчо много добре знае. Така сме посещавали. Първата работа е дисциплината, после ще го мислиме. И сега забележете, тия духовните, понеже само те знаят как да го направят. Недуховният човек не може да го направи. Недуховно зрелия не може да го направи. Какво да направи? Братя, текста казва, даже ако бъде хванат човек в самото прегрешение, вие духовните какво да правите? Не казва отсъждайте, не казва поставете му сега дисциплина и го изключете, казва поправяйте такъв. Гръцкият глагол тук е подбудителен. Той е катаридзо. Думата поправяйте е катаридзо в оригиналния език. Тя означава да сложиш в ред и така да възстановиш първоначалното му състояние. Да сложиш в ред и така да възстановиш първоначалното му състояние. Тази дума катаридзо много често се използва в гръцки език на медицината за счупена кост, която се е разместила и лекарят сега трябва да дойде и да я намести, да я сложи в ред и така да възстанови първоначалното състояние, примерно на ръката. Спомням си, моята братовчетка беше така доста палава и често си чупеше ръката и то май се една и съща. И последния път, когато го направи, поради некомпетентността на лекарите, понеже не бяха вие духовните, а бяха взети от клини въже. Нали, аз говоря за един светски пример, вие го обръщате в духовния аспект. Понеже не бяха духовните, не бяха на място, така гипсираха ръката, че тя зарасна накриво и се наложи след това повторно да се чупи от тях, за да се намести в правилната, по правилен начин и отново да бъде поставен гипс. Защо духовните? Защото само те са ръководени от Светия Дух и могат да възстановят състоянието на човека професионално, ако щете. Само те могат да го направят както Бог изисква. Но какво означават думите на апостол Павел? Тук, в текста. Братя, ако някой спадне в прегрешение, в утеснение, не увеличавайте скръбта му. Не утежнявайте положението му още повече. Не го осъждайте, внимателно помогнете да се възстанови във вярата. Подайте му ръка. И сега ориентираме се към приключване. Как да се направи? Вие духовните, обяснихме защо те, поправяйте, казахме какво означава да поправиш, да възстановиш първоначалното състояние, професионално, защото е медицински термин. Как да се направи? С кротък дух. Много интересен коментар прави Мартин Лутер на този изказ на апостол Павел. И сега, когато коментира този термин и този стих, първи, той казва: тичай при него. Тичай, не го остави тичай при него и като си протегнеш ръката, повдигни го да стане отново. Утеши го с благи думи и го прегърни нежно. Една от причините, поради които само духовните християни трябва да се заемат с служене за поправление, е, че само духовният човек може да бъде кротък. Само той може да бъде кротък. Само той може да го направи по правилния начин, без да отсъди човека, без от посещението, което ще направи човека да стане още по-смазан и още по-натоварен с проблеми. Не знам дали сте имали такива посещения, ама да не дава Господ имате. Минал си през проблем нещо и то, който идва с идеята да ти помогне да се възстановиш, по-скоро ти наврежда, отколкото да го направи. И завършва първи стих с думите: но на всеки му казвам, пази себе си. Наистина, не случайно апостол Павел е наречен богослова на Новия Завет. Пази себе си да не би и ти да бъдеш изкушен. Апостол Павел се опитва да напомни на всички, че
Лесно е да отсъдиш сега човека, а утре ти като паднеш в същия грях и с теб се отнесат така, как ще на тебе. Блажения Августин, това е един богослов от така наречените църковни отци, много почитан в православната църква, не толкова в протестантизма, но като богослов наистина има трудове, които са много сериозни. И той казва, коментирайки този стих, той казва, няма грях, извършен от един човек, който да не може да бъде извършен и от друг човек. В една книга, наречена Бащите, мисля, че така беше нейното име, не си спомням точно, един от бащите, понеже там се разказва за няколко бащи, които проявяват снизхождение и грижа за децата си, там един от бащите казва за сина си, той падна вчера, аз мога да падна днес. Когато го питат защо не го отсъжда като баща, защо не му поставя наказание, той казва, ма той падна вчера, днеска мога да падна аз. Който си мисли, че стои, нека да внимава да не падне. Нали, това е апела на апостол Павел. И в края, като един завършек на всичко това, което казахме, апостол Павел говори за това, че духовните, истинските последователи на Христос, истински водените от Светия Дух, християните, са хора, които не са щеславни, не са себелюбиви и егоцентрични, не са хора, които се състезават в църквата, не са хора агресивни, не са хора, които са готови да отсъдат, да утежнят живота на съгрешилия на човека. А духовният човек е такъв, който е готов с кротък и смирен дух да помогне да се възстанови първоначалното състояние на човека, да му подаде нежно ръка, той да може да се изправи и т.е. да му помогне да започне отново да върви в Божия път. Христовите последователи са хора, които са готови да отдават товарите си за носене на другите, но и са готови да поемат товара на другия, ако има такава нужда. Общо взето апостол Павел се опитва да вкара църквата в Галатяни в една норма и да отмести техния поглед от трябва да се обрежеш, трябва да спазваш тази церемониална чистота, онази. Той каза по-добре един други му теготите си носете и така изпълнявайте Христовия закон, отколкото да натоварвате себе си и хората около вас с още повече трудности и проблеми. И в края, да не се дразним и да не си завиждаме един на друг, но един други му теготите си да носим. Вярвам, че това е и апела на апостол Павел с тези стихове. Надявам се да съм бил кратък. Ако имате въпроси, свързани с темата, съм готов да отговоря. Ако имате несъгласия, съгласия. Благодаря ти, Еди. Вярвам, че няма несъгласие. Беше чудесен. Това е реалността, разбира се, но обаче пред която реалност много рядко се изправяме и като че ли почти всеки църковен член, където и да е, която църква и да е по места, като че ли си вярва и знае, че е в най-безпроблемната църква, където има най-малко проблеми. Някои пък от членовете може би пък мислят обратното. Тези, които искат да напуснат, мислят, че са в най-проблемната църква. Така че преобладават и двете мнения. Но това, което засегнати, това е болна тема на много църкви, включително и на нашата църква. В момента това, което си ни казал, то е толкова актуално за нашата църква тук в Германия. И съжалявам, че не половината, повече от половината ги няма тук да слушат. Надявам се обаче да се прави запис. Много насърчително и много точно с 4 стиха ти ни разказа нещо, което всички знаем и са ни толкова до болка познати тези неща, но по начина, по който ги дефинира, нали, с разяснението и на гръцки, ти ни напомни отново да погледнем себе си, да видим къде сме. Дали сме в плътта или в духа. Впрочем, ти това каза, че трябва да се запитаме на кого служа. На духа или на плътта.
дали съм разпънал плътското, какви са практичните взаимоотношения между братите и сестрите. И особено пък думата щеславие, която дефинира толкова добре и ни показва, че някои са вманиачени в себе си и си имат за слънцето, може би, в църквата. Има и такива хора. Някъде в някои други неща се видях и аз. Така че, ако искаме да бъдем в духа, ти каза нещо много интересно за някои, които говорят езици, претендират, че имат Святия Дух, но нямат останалите неща, за които си казал. Така че не всякога може да претендираме, че имаме Святия Дух, ако нямаме наистина любовта. Ти каза, че и за любовта се говори абстрактно в нашата църква. Всички говорим за любов, нали? Но сякаш никой не иска да прибегне до истинската любов, където да си простим и така нататък. Ти каза обаче и друго, че човекът, който е воден от Божия дух, иска да служи и да слугува. Когато сравним това с щеславието, то е толкова противоположно едно от друго. Нали? Сякаш ние не се стремим към това да бъдем слуги, а се стремим да бъдем щеславни. Аз разбирам най-добре, аз казвам най-добре, около мене трябва да се завъртат всички неща. За съжаление тези неща ги има. Хареса ми това, което каза и за 6 глава, 1 стих, когато някой се грешава, ние духовните да отидеме и с кротък дух да поправяме такъв. Това, което цитира от Мартин Лутер, беше невероятно и когато го каза, аз настръхнах. Дори настръхнах. Има един подобен коментар на Уилям Макдоналд, който също така се изразява подобно на Лютер и той казва, един плътски християнин може да причини повече вреда, отколкото полза със своето твърдо и студено отношение, когато някой изпада, нали? И ние духовните трябва да отидем да го поправим. И е малко вероятно, когато отидем с такова студено и твърдо отношение, особено ако съм от църковния съвет, старейшината и така нататък, и вместо да превържа с кротък дух да поправям, аз отивам с цялата си власт на фарисеи, студено и твърдо отношение, за да покаже, че той е сбъркал, както ти си казал преди малко. Много малко или почти нищожно или невъзможно е този, който е съгрешил, да приеме увещание, съвет от мен и да приеме, нали, това братско съчувствие, което не е т.е. братско. Така че още малко само ще дам думата на другите. Ти каза нещо интересно и за 2 стих. Мисля, че това е 2 стих, където се говори за закона на Христос. Нали, закона на Христос е да обичаме другите, както Той ни е възлюбил. И Павел обаче, той казва, да обичаш ближния си означава да носиш тежестите, да си носите тежестите един на друг и да изпълняваш закона, а не само да го видиш от срещата страна и да искаш да... Така може би Павел е казал на евреите, че вместо да поставят тежести върху хората, те трябва да носят тези тежести. Нали? Това беше твоята идея, когато се опита да със стиха да подскажеш и да коментираш, като по този начин те, носейки тежестта, те ще изпълняват закона на Христос. Вместо само да го казват, те самите трябва да бъдат пример. Мисля, че братята също ще добавят нещо. Еди, благодаря ти, беше чудесен, невероятно актуално в момента. Вярвам, че по всяко време и след месеци, година, не знам колко благодат ще имаме, този въпрос ще бъде винаги актуален и той ще бушува. Но за съжаление, знаем ги тези неща, познати са ни, но отношението, което имаме към това, показва, може би, че към съгрешилите, показва, може би, че все още сме в плътта. Защото ти казва нещо много силно. Тези, които са в духа, те слугуват. Те отиват при съгрешилия с кротък дух. То тези, които са в духа, те са кротки. И така нататък. Благодаря ти, аз съм прекрасно и много насърчен. Бог да те благослови, брат, изобилно. Благодаря ти за това. Път и кръв не са ти открили това. Тази тема ти може да си изнасял и преди години, не знам, но в момента Бог ти подсказа да ни я кажеш и се надявам да бъде записана, защото някой записва тук, за да бъде така за насърчение за останалите, това, което си казал.
Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, за милостта ти всеки ден. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен.